Се ми беше мерак да го снимам това чудо. И най-накрая успях. Той английско такси. Син металик. Не е черно, но пак става. Добре стана. Избяга. На няколко пъти го меркам нощем, а то какво ще се вири през нощта? Сега добре се получи. Макар малко изотзад взема, що го дебива. Следващия път ще го гепа повече. Айде сега към влакчето и обратно в Френско. Банда, бе.